Това са всички мои скицници и днес ще разгледаме всички рисунки, които съм направил през последните 2 години. Останете до края на клипа и ви гарантирам, че ще се засмеете поне веднъж. Ще видите целият ми прогрес в рисуването от 2022 до сега. Като започнем от първата до последната рисунка. Нека първо да започнем с скицник номер 1. И това е първата ми рисунка на Мадара, която изглежда пократително, но като цяло от тук започна всичко. След това имаме една рисунка на Гара, която не довърших, защото не се получи добре. Look at this dude. Wait till you see the. No. Тук съм нарисувал няколко различни героя, от които само Рок Ли се е получил добре, а другите... да. Следва рисунка на Кисаме, която отново не е довършена. Разбира се, на къде и без Итачи. Тук си спомням, че исках да нарисувам всички от Акацки, но съм спрял до Конан. След това имаме една рисунка на Наруто, която мисля, че се получи доста добре като за начало. Обито, който маската му изглежда като яйце. И тук е първата ми рисунка с водна боя, която е толкова изсъхнала. След това още един Обито, отново с водна боя. Някакви бързи скици с химикал на Ерен и Какаши. Още скици с химикал. Ливай, на който бърдичката му прилича на Доритос. Скица на Микаса. Този Саски няма да го коментирам. Тук има един Годжо, който не знам защо има маникюр. Мегуми, който какво да фък прави с ръцете си. Следват няколко луфита, които не знам защо съм нарисувал така. Това дори не знам какво е. Тук имаме един Неджи с малки уши. Тук повечето рисунки са от Наруто, защото по това време гледах анимето. Отново няколко ужасни луфита. И тук какво виждам? Най-блъснатият Гоку някога. След това имаме отново един Итачи. След което Саски и Танжеро с химикал. Тук някакъв маняк на стероиди. Това извънземно не знам какво е и защо съм изхабил цялата страница за него. Ел от Death Note, който изглежда като напушен. Мадара нарисуван от 9 годишен. Тук мисля, че опитах да рисувам с лява ръка и не се е получил, както сами може да видите. След това някаква скица с химикал. Тук имаме още няколко скици с химикал, от които Killer Bee изглежда много зле. Тук вече си нямам и на идея какво се е случвало. Драскал съм си и съм тествал някои цветове. Шит, какво се е случило с този Левай? Отново някакви драсканици. Саски от Боруто ерата, който имат триъгълници вместо коса. След това Рокли и Гай Сенсей, които долу-горе са се получили добре. И като цяло това е от първият скицник. Нека да продължаваме към скицник номер 2. Започваме с рисунка на Итачи, която е оцветена с водна боя. След това Нагато отново с водна боя. Наруто като дете. Още един Наруто, който съм оцветил с фломастери. Рисунка на Тенген, която долу-горе се е получила, като изключим ръцете. След това Jiraiya Сенсей. И тук имаме Ичиго в банка и формата си. Този Мадара си го спомнял. Бях го прецакал с водната боя, защото не бях изчакал да изсъхне. След това две рисунки на Обито, които съм рисувал на по-късен етап, просто са се озвали в този скицник. Нека сега да продължаваме към скицник номер 3. Отново започваме с Мадара и Гуфи. Най-сетне малко Jujutsu Kaisen скици. Тук съм практисвал някакви работи.
Тук отново тела и анатомия. И като цяло това е от този скицник. Нека да продължаваме към следващия скицник. Скица на Дейдара с химикал. Този Саске ме кеф как се е получила ръката и светкавицата. Бърза скица на Боруто. О, шит. Тук не знам какво съм рисувал. Бакуго от My Hero Academia. Минато с къси ръчички. И тук вече съм започнал да инквам повечето рисунки. Незуко от Demon Slayer. Ливай, който стана доста клин. След това Баки, който тогава много ме кефеше как съм го нарисувал. Годжо със среден пръст. Наруто Six Paths Mode. След това Хината и Дио Брандо, който не прилича на Дио Брандо. След това имаме няколко скици на Сакуна, които снимах за шорт. И тук вече имам много готина рисунка на Итачи. Следват Наруто и Саске с химикал. Няма да коментираме ръката на Саске. След това рисунка на Мадара отново. И като я сравним с първата за 3 месеца има доста голям прогрес. Скицник номер 5. Тук започваме с рисунка на Blue Lock. След това имаме Chainsaw Man Мацка, Мусаши Миямото, Саске след като уби Данзо, Макима, тук имаме Шисуи, Йохан от Монстър, рисунка на Саске и Итачи след като се биха. След това Нико Робин от One Piece, рисунка на Пейн. И тук вече съм започнал да ги правя доста по-клин скиците от преди. След това имаме Сакура, Какаши с Ринеган, Исока от Hunter x Hunter. След това Гон, Танжиро, още няколко Demon Slayer скици. Меруем от Hunter x Hunter, скица на Light Yagami, още няколко скици. Отново Hunter x Hunter, няколко Jujutsu Kaisen скици. Тук тъкмо бях си купил новият механичен молив Pentelgraph Gear 1000 и започнах да правя доста по-клин скиците. Ето както може да видите, скиците стават доста по-изчистени от преди. След това имаме един Зоро, който отново бях снимал за предизвикателство за YouTube. Гоку и Сайтама. Какаши, който доста ме кефи как се е получил. И завършваме скицника с грозна скица на Килоа. Като цяло за 5 месеца е имало напредък, Какаши изглежда доста по-клин от Мадара. Следва скицник номер 6. Тук вече хартията е 200 грама, което е 2 пъти по-дебело от предишните скицници. И започваме с две доста готини скици. След това Мацка от One Punch Man, Гуен Стейси от Spider-Man, Гоку и Веджита и Костенурка Нинджа. Тук отново Гоку и Веджита съм ги прерисувал. След това тук имаме доста спайдърмени. Торфин от Vinland Saga, Годжо и Гето, отново Chainsaw Man Мацка. И тук съм нарисувал 3 вилени от различни анимета. Нека да продължаваме към следващия скицник. Тук корицата е двойна, което е малко странно, но нека да видим рисунките. Започваме с Наруто, Боруто и Минато. След това един Wood Gojo, който така и не съм довършил. Отново Jujutsu Kaisen скици. А това е един мим от TikTok, ако си спомните. Луфи и Кристофър Уайт като Тодороки. Наруто от Акацки. Скици на Годжо и Юджи. Отново Годжо и някакво момиче от My Hero Academia, на която не й помня името. След това още един Годжо и Юта. И накрая завършваме с тези 3 скици. Следващия скицник отново започваме с рисунка на Годжо като дете. Още Jujutsu Kaisen скици. Двама тоджита. Не пак, а отново още един Годжо. И тук най-сетне малко Attack on Titan. Тази горната доста ме кефи как се получи. Следва Усоп и Торфин. След това имаме Наруто, Ливай и Джого, Тобирама и Тоджи, Нанами и Юджи. Тук има някаква мацка с синя коса. Следват Нобара и Юта,
И като цяло това беше от този скицник. Нека да преминаваме към скицник номер 9. Тук започваме с рисунка на Грифит от Берзърк, след това някакъв назобен маняк от Баки, Майки от Tokyo Revengers, след това братът на Майки Изана, отново Спайдърмен, след това рисунка на Исус Христос, Годжо, който не се получи и след това го бях прерисувал наново, Кашимо от Jujutsu Kaisen, това не знам кой е и тук си измислях собствен герой, Ерза от Fairy Tail, Наруто с ягодова торта и това беше от този скицник, скицник номер 10. Тук вече бях започнал да рисувам по една скица всеки ден и за август месец направих 31 скици. Не бях пропускал нито един ден без да рисувам. Този обито доста ме кефи как се получи. Деко също, следват Аста и Годжо, Гоку Бляк, Нобара като се завърна, Юджи и Танжиро. И като цяло това беше от този скицник. Сега следва този малък скицник, в който има доста стари рисунки. Тук като цяло рисувах по двама герои от различни анимета. И това е от малкия скицник. Нека да продължаваме към скицник номер 12. Започваме с Тоджи, Кенджако, Спайдърмен, още Спайдърмени. Това няма да го коментирам. Пак Годжо, след това Ерен и Левай, който чисти. Отново Годжо. И тази рисунка на Джоске много ме кефи как се получи. И това беше от този скицник. Нека да преминаваме към най-новия скицник, който в момента запълвам. И започваме с Ерен, който много ми харесва как се получи. Според мен стана доста клин. След това две скици от Blue Lock. Годжо, който направих за Хелуин, бащата на Ишида, Наруто и Саске, следва Лейди Димитреска от Resident Evil 8, която много ме радва как се получи. И тук имам една скица от новото аниме Dan Da Dan, която не съм довършил, затова се захващам да я направя. И скицата е готова, не мисля да инквам, защото и така изглежда окей. Забравих да покажа и този скицник, който ми е подарък за рождения ден, шаут-аут за Монитко. И тук започваме с една Нами и Кайдо. Аха, сега ще си кажете отново Годжо, но не. Това е Юта в тялото на Годжо. След това скица на Шинджи от Блич, няколко айзеновци, още няколко скици. Тези двете много ме кефят как се получиха. След това един Лион, който не се получи. Отново Blue Lock скица. Дио Брандо, който този път прилича на Дио Брандо. Йор от Spy X Family. Доктор Тенма и Йохан. На този маняк му забравих името, но е от Jujutsu Kaisen. Тук няколко очи, още очи и накрая един Ерен, който гледа много яко. И това беше от последният скицник. Останаха още 5 скицника, в които има поне още толкова рисунки и ако искате да направя част 2 на това видео, може да напишете в коментарите. Също така благодаря, че гледахте видеото до края, не спирайте да рисувате и ще се видим в следващото видео, кое ще бъде със специален гост, да блогирен Шиноби. До следващият път!